си доволен от победата с Карабаш. Победата е страхотна и това е най-малкото, с което можеш да завърши този матч. Отбора се даде доста голо положение. Но по-важното е, че така имаше дух и амбиция и стръв за игра и така може би това е така, началото на така, възраждането на отбора. И на... От тук до края на шампионата Локомотив ще диша по-спокойно, няма да има това напрежение, колкото и малко да беше вероятността Локомотив да изпадне. Ще оставя така възможност на вас, новото ръководство, новото сдружение да помислите за бъдещето на клуба. Какво да очакваме от тук нататък? Знаем, че има учредително събрание. Това, което искам първо да направим учредително събрание, да изберем управителен съвет, след което да управителен съвет да избере изпълнителен директор. И това, което трябва да направим е да запазим най-добрите футболисти на Локомотив и съответно да надградим с нови имена, които да подобрат и да така, играта на отбора и да до година така, да Локомотив вземем доста по-предно и по-почетно място в професионалния футбол. Ясно ли са вече имената, които ще ръководят Локомотив Пловдив като управителен съвет? Не си ясно. А с някои са близки вече водни ли са някакви преговори? С никой не е разговарено. Има някакви разговори, такива, които са неформални, но не е сериозно, не е професионално да се прави каквото да е, преди да се конституира новото сдружение с управителен съвет. И последно, появиха се информации за Асен Георгиев, че неизплатени суми към него платих лицензия на Локомотив. Всичко е договорено с него. Аз лично разговарях с Асен Георгиев и утре всичко е изплатено и ще бъде внесена декларация в лицензионната комисия, така че мисля, че няма да има никакъв проблем с Асен Георгиев. Благодаря.